Брат, ти се лут, бе. Брат, ти си лут. Лут ли се? Не, човек. Ти наистина си лут. Абе, не, бе. Ти си лут, бе. Ти си лут, бе, човек. Не, бе. Ти си лут. Але, бе. Не, аз не съм лут. Ти си лут. Не, бе, човек. Не, сериозно. Ти си лут. Аз никой лут не познавам, бе. Не, само ти си лут. Ти си изпадкал, момче. Той е лут. Той е лут. Ти се побъркал, бе. Не, човек, ти наистина си ненормален. Брат, наистина ми е смешно. Конец. Не, бе, то... Чакай, върни се, отрязах ти главата.